Изборът на Марта от Жорди Галсеран, каталунец, за първи път ще бъде поставена постановката в София. Звездите на постановката. Яна Маринов, Розалия Бгарян при нас. Добре дошли. Здравейте. Добре, Вали. Как сте? Здрасти. Добре сме. Ти как си? Много добре. А ти, Владо? Страхотно. Много рядко ни гостуват толкова красиви дами. Две, мисля, че сме много доволни с Кузман. Има ли емоцион сега преди спектакъла, преди първия момент? Емоция. Ами, има, да. Лично от моя страна има, защото аз съм поканила страшно много хора. Приятели, говоря за това представление от половин година, рекламирам го и хората с нетърпение, поне моите приятели и познати го очакват. Да, Рози, една ходеща реклама, много е готина. В смисъл, в София определено мога да кажа, че двете се погрижихме да си поканим хората, които харесваме, защото много си харесваме представлението. То ви харесва. Защо ви харесва? Защото Жорди Галсеран много поставен. Какво всъщност, за какво и да реч? Така простичко да питам в самата постановка. Постановката е една пиеса за любовта, за властта, за парите, за други демони, въобще за това какво се случва, когато решиш да се разголиш и да обичаш и дали ще бъдеш застрелян или употребен. Така че въпросът за избора на партньор, независимо в приятелството или в любовта, както става в избора на Марта, е много актуален, защото всички сме се увълчили, живеем в една джунгла и истинските взаимоотношения често отиват на заден план. Така че, но в крайна сметка става въпрос за комедия. Говорим, да, комедия за като жанр. Да, за комедиен трилър определено, защото накрая се разбира кой убиец. А какво се случва, когато се разголиш емоционално? За мен лично това режисьора го беше казал, че много лавира между жанровете. Това е така. За мен лично преди всичко е едно много сериозно представление, защото самите теми и проблеми, които... Не, напълно съгласна. Не, слушам. Да, тя си така си мърда, аз си знам. Теми, за които се говорят, са много, много истински и да, има страшно смешни ситуации и абсурдни и всичките герои боравят с страшно много сарказъм. Като голем издатник в момента, де се показваше. Да, с много сарказъм и ирония, но преди всичко хората наистина ще успеят да се припознаят, защото има проблема за самотата, за любовта, как когато дойде любовта и какво се случва с нас и каква важност е за нас. Какво се случва, когато дойде любовта с нас? Ами историята, сега няма да открепвам много-много, да. Но общо взето започва с това, разказва за един човек, който е на ръба на силите си психически и се появява любовта, която го връща към живота. Може ли аз да разкажа нещо, понеже Кажете, Рози наистина като предизвикателството, като актьори ми е интересно. Да, удовлетворен човек е много година, а ме ми се иска малко да разкажа на зрителите. Говорим за един комедиен трилър, говорим за комедия. Всички, които дойдат на избора на Марта, макар че салона вече е почти пълен. Така че дързайте за последните 5-6 билета. Много ще се смеят и много ще се забавляват. Всъщност разказва за един министър, който са го хванали с подкуп и реша да се самоубие. Добре? Това е доста актуално, между другото, така. По принцип по целия свят има такива теми. Да, и в България също се коментира дали къде и вярно, къде не. Ние сме интуитивни и много внимаваме да си избираме правилно и специално режисьор Георги Михалков темите. Хващат го с подкуп, решава да се самоубие, обаче преди това си поръчва проститутка. Звъни се на вратата, идва една от тези, нали знаете, търговските представители, дето ви предлагат да ви продават някакви джаджи за дома. И от дума на дума се разговарят и тя казва, ти ли ще се самоубиеш? Да, трябва да се самоубия, няма погледни, гледай какво приличам. Добре, ама звъни и проститутката. И не мога да я изгонят. И няма оттам да вече драмата е готова. Няма да разказвам повече. Две жени и един мъж, нали, както казахте вие, че изглеждаме добре, да кажем, че сме привлекателни. Жени с един мъж в един луксозен апартамент. Какво ще се случи по-нататък? Не знам. Мене ме спечелихте. Има ли билети? Колко? 6 билета. Взимам ги. Ти казваш, че не може да дойдеш. Не мога. Смея си смена плавата. Да, покани, кажа, че си заета. 13-14, нали така? Да, 13-14 февруари в Театъра на Българската армия, като на 14 февруари ще има по чаша вино заради празника на деня, заради деня на влюбените и на поклонниците на виното. Интересно е, защото аз като зрител знам какво ми дава да отида на кино, да отида на театър, някаква разтуха, някаква възможност буквално да се откъсна от проблемите. На вас обаче като актьори какво ви дава? Защото ясно какво ви взима? Репетиции, мислене постоянно, тренировки и така нататък на текста. Но всъщност какво получавате ви от театър? Не е само за парите, ясно е това. На вас. Да. Коя е
ползата за актьора? Коя? Аплодисментите накрая? Защото просто коментираш и играеш ролите в живота, които обикновено не можеш да си позволиш. В ежедневието ни и в това комерциално съществуване трябва да си спазваш йерархията. Гласът ти много-много не може да се чува. А в хубавата пиеса гласът ти се чува и се подиграваш на всички тия тапаци, дето в ежедневието те мачкат. Не знам, Рози, дали е също не е. Ами, първата причина да започна аз лично да се занимавам с тази професия е факт, че смятам, че имам качеството. Не мисля, че някой трябва да се занимава с нещо, ако няма качествата. Може да е много обаятелна и магична професия, но ако ги нямаш качествата, няма нужда да се занимаваш с това. Другото наистина много хубаво нещо е, че можеш да изговаряш неща, които са написани от велики автори. Това е за мен е голяма чест. Много са нещата. Мен ми е интересно и винаги ми е било, както и актьорите, които са на големия екран, така и в театъра, когато примерно даден режисьор-продуцент ви предложи определена роля, важно ли е тази роля да ви пасва лично на вас като профил или за един добър актьор не трябва да има подобно разграничение и трябва да играе всякакви роли? Аз смятам, че е много важно да ми пасва ролята. Разбира се, приемам предизвикателства, но като цяло ме напряга това клише, че актьорите винаги искат да изиграят нещо много сложно, нещо много различно от тях самите. То или идва, или не идва. И някакси ролите самите избират. Примерно, моите роли винаги са свързани с нещо, което ми се случва в момента или което се случило току-що. Така и с мен, Яна, аз винаги играя себе си. И понеже каза за актьорите, много е важно да споменем. Партнираме си с Симеон Лютаков, Розалия Абгарян, Валио Митев, Николай Кен. Блиц, ти? За ролите? За ролите. Ами аз, честно казвам, тя има по-голям опит от мен. Да. Особено в кино. Тайде в театър, общо взето имаме еднакъв брой представления. Но бих казала, че за момента искам да вадя от себе си. Да. Знам, че мога да извадя много неща, така че искам да вадя от себе си. Да се разгориш душевно това, което вълно с началка. Добре, ти казваш за театър и опита. Ти дебютири като продуцент, нали така? Да. Привличане. Сега от 8 до 14 февруари ще имат възможност хората пак да го гледат по кината. Нова подкрепя. Проекта какво ще кажеш? Нова подкрепя бързо ще кино. Ще кажа, че това ми е първият проект като продуцент и със сценарист. Много си обичаме романтичната комедия. В момента е по кината за всички фенове, които са го изпуснали. После пък ще го гледат и по нова телевизия един ден. Но в момента по кината за празника на Свети Валентин. Това е да. Продуцент или актьор? Предпочиташ. Да кажем, че съм си избрала задължително да работя и като продуцент, защото не мога да... Не желая да приемам ролите, които не ми харесват. Две страхотни дами, актьори, продуценти, Яна Маринова, Розалия Абгарян. Това беше плюс-минус за днес. Чао!